Пътека на красотата в природата, загледани в Деветашкото плато. Пропастна пещера, голяма гарваница. Да видиш земята отвътре навън. Искаш да просветлиш ума си, търсиш различна гледна точка или просто искаш да се откъснеш от ежедневието, мястото, от което можеш да видиш света отвътре навън. Пещерата, голяма гарваница. Пещерата Голяма гарваница не е просто географска забележителност. Тя е вход към една изцяло нова перспектива. Слизането в тази пропаст е не само физическо пътуване, а изживяване, което ще промени възприятията ви за света. Представете си пещера, която не е просто географски феномен. Тя е портал към миналото на нашите предци. Голяма гарваница е пропаст, свързана с митове за гиганти и древни сили. Когато я посетите, ще усетите, че сте част от нещо по-голямо, отвъд обикновеното. С дълбочина от 65 метра и гигантски отвор с диаметър от 45 метра, пещерата е място, в което древните траки и римляни са провеждали таинствени ритуали. Ще се впуснете в пътуване с незабравими геоложки форми и ще откриете как древните хора са слизали в този свят под земята без съвременните технологии. Не всеки ден можете да стъпите на място, където времето и историята се сблъскват. Място, свързано с древни вярвания и военни тайни от комунистическото ни минало. Голяма гарваница е съкровище, което чака да бъде открито от вас. Страхотно място за търсачи на неразкрити мистерии. Ще усетите как земята диша и как всеки камък разказва своята собствена история. Вземете си обувки за приключения и не забравяйте камерата, защото това пътуване си заслужава да бъде запечатано в спомените ви. Преминете по пътека на красотата в природата, загледани в Деветашкото плато, и посетете пещерата Голяма гарваница.